Аз съм Майя Иванова, преподавател по туризъм във Висше училище по мениджмънт, ръководител на катедра туризъм. Днес ще ви разкажа за наше интересно преживяване в Лудогорието, което е част от североизточна България. Лудогорието се намира между Черноморското крайбрежие, където е концентриран масовият черноморски туризъм, и нашата стара столица Велико Търново. В самата област също можем да намерим Близка и Преслав, които са другите две стари столици на България, както и Мадърския конник, един от обектите ни, регистриран в ЮНЕСКО. Днес ще ви разкажа за нашето посещение в винарска изба Царев Брод. Отидохме с една група студенти от Висше училище по мениджмънт Варна да посетим тази винарска изба и да разгледаме региона като цяло. Студентите по гастрономия и кулинарни изкуства от Висше училище по мениджмънт се занимават с различни кулинарни техники на готвене различни кухни и създаването на преживяване в ресторанта. Но това, което научиха по време на пътуването си, беше и информация за вината и изобщо изкуството на сомелиерството. В началото на нашата разходка технологът ни заведе до самите винарски насаждения и ни разказа историята на сорта и историята на самата изба. За нас беше интересно да научим, че всъщност сортът е типично български, селектиран през 70-те години като комбинация между демят и мискет. Нашата разходка покрай насажденията беше изключително приятна. Видяхме лозите на различен етап от тяхното развитие. Научихме точно как се засаждат, как се мултиплицират и как изобщо се стига до едно цяло лозе с този сорт. След това преминахме към индустриалната част, където всъщност се обработва реколтата и където се произвежда самото вино. В тази част имахме възможност да научим конкретните техники, конкретните детайли по процеса на приготвянето на самото вино. Накрая отидохме в дегустационната зала, която е изключително приятна, цялата в дърворезба, цялата с информация за различните сортове, за различните вина, които предлага избата. И там преминахме през кратък курс на дегустация на различните видове вина, които се предлагат от винарската изба. Ние видяхме лозята, усетихме аромата на гроздето, опитахме вината и като цяло се насладихме на цялото това наше посещение. Всъщност една винарска изба, една такава обиколка тур ни предоставя много повече от просто информация за това как се произвежда виното или как се стига от гроздето до чашата в ресторанта. Това, което усетихме, това, което преживяхме, беше много по-пълно, много по-пълноценно и ни остави така дълбок спомен. За мен Лудогорието е един неразкрит диамант, който освен културно-историческите си дадености предоставя и още много възможности за разнообразни преживявания. Това може да са винените турове, това може да са екопътеки с невероятни гледки, които се разкриват, това може да са и съвсем така интересни местни забележителности, които тепърва предстои да бъдат развити и откривани. Ако искате нещо интересно, ако искате нещо автентично, заповядайте и посетете областта Лудогорието в България. Тя ще ви изненада, тя ще ви покори с различните преживявания, които предоставя.